много красиво започват своето участие наши стари и верни приятели. Благоевград, трети квартал. Над 350 кукери от Благоевград, трети квартал, днес ще представят пред всички нас традицията на Благоевград. Аплодисменти за техния ръководител, господин Илия Дамянов. Добре дошли, приятели! Радваме се, че сте отново с нас. Тук, древната земя на кукерите. Групата на трети квартал Благоевград участва в много национални и международни конкурси и фестивали, носителя на престижни награди. Тя е оценена и ще бъде оценена и на фестивала в Симитли по достоинство. Но преди всичко, от всички нас им казваме: благодаря ви, че сте с нас. Отново тук при нас в Симитли. Бъдете ни живи и здрави, приятели, и нека заедно съхраняваме и предаваме традицията на младите. Я тук едно хубаво хоро се оформя. Водят го любимите ми Ради Асен, родители на 3 прекрасни деца. Митко е в ръцете на Асен, София и Даная, тяхните дъщерички, неизменно на всеки един такъв хубав фестивал с тях. Ето ги, прекрасните малки бабугери, голяма група, обхождат и от двете страни. Симитли бие с пулса на кукерите на трети квартал Благоевград. Няма как да преброим. Много са и са хубави. Прекрасна формация, винаги с интересна хореография, високи остри скорати. Разтресе се земята на Симитли, за да е плодородна, за да е здрава годината, за да сме живи и здрави, за да е мирна, да прогоним злото и да дадем път на доброто. Красиви малки бабугерки и бабугерчета. Звънците дрънкат. Браво! Уважаеми жители и гости на община Симитли, пред вас се разгръща невероятният спектакъл на кукерска група трети квартал Благоевград. Добре сте ни дошли, приятели! Над 350 участници
са тук пред нас, за да представят традицията на кукерите на трети квартал град Благоевград. Окрутихте ли мечките? Окрутени са мечките. Тошко? Айде, мирен Тошко. Добре сте ми дошли, скъпи сурваскари от трети квартал Благоевград. И вие, жители и гости на град Симитли, на този прекрасен фестивал. Нека е честита новата 2025 година. Нека бъде мирна, нека бъде плодородна. Колко звезди има по небето, толкова пари да има в кисето. Колко сняг има по земята, толкова берекет да има по нивята. Нека се напълнат хамбарите, нека се напълнат кошарите. Сурва, сурва, весела година, до година, до мина. Я, дедо попе, танчай тия двама млади влюбени. Господи, Отче наш, който си на небето, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, по веки веков, амин. Раб Божа Мария, взимаше за свой съпруг раб Божи Иван. Да. Раб Божи Иване, взимаше за своя съпруга рабиня Божа Мария. Да. Айде, добре сте ми дошли, да сте живи, здрави, благословени. Тая година Буга, до година Люка. Да е пълна къщата, 2, 3, колко е дал Господ. Къщата пълна. Да, мамо. Тунете рака на свекръвата. Айде, добре сте ми дошли. Дедо, са е студено. Малко, ние съвременните баби. Де почетни младоженците с малко ракия да се стоплят? Да не се опият много. Добре тогава, добре. А сега в чест на младото семейство да извием едно кръшно хоро. Бре, какви са мечки дошли, бре! Мечкарио, бре, откъде ги фана тия мечки, бре? От Пирина ли ги фана, бре? Да наказат малко чорбаджията за здраве, да му е здрав кръсто, да може повече да работи. И бабата наказете малко, и бабата. Дай свекрota наказете малко.
покойния и е здрав Кръсто, да може да помага на младите, да изчува деца, внуци и правнуци. Така, нека ни живи и здрава. Какво се кръщо хоро изило, бре, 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 бре. Трети квартал, град Благоевград. Над 350 участници. Пъстро, красиво, нашеско хоро. А хорото се води от многодетна майка. За да е пълна и богата годината на деца, на български деца. Перфекти! Подредба, прави редици, усвикнати лица. Каква красавица си имате тук да ви води. Скъпи приятели, това е кугърската традиция. Влюбените в кугърската традиция над 350 участници от трети квартал, град Благоевград. Много красиви малки бабугърчета. Едно много нежно, красиво, малко бабугърче. Я да го видя, аз ти как се казваш? Варио! Много си хубав, колко години? Брайан! А ти? Антония! Харесва ли ви да сте куки? Много! Затова ще получите, абсолютно ще получите медали. Браво! Така се прави. На децата много им харесва, така се прави. Това са бъдещите носители на българската традиция.
Апостол Апостолов ще връчи плакет за цялостен принос към нашия фестивал, медали за всички деца. Така че ръководителя на групата моля да заповяда при нас. Тук сте. Вие ли сте ръководителя? Господин Апостолов идва. Чакайте тук. Чакайте, господин Дамянов. Прекрасни бяхте. Впечатляваща хореография, присъствие. Елате тук. Хайде. Групата получава наградата на областния управител на област административен център Благоевград. Както и за участие и цялостен принос в развитието на нашия фестивал и медали за всички деца. Ако не ви достигнат медали, ще ви дадем допълнително. Айде отново и от кмета. Айде. Групата на трети квартал Благоевград получава специалната награда на област Благоевград. А ние продължаваме с следващите ни участници. Кукерска група село Брежани, които наброяват 130 участника. Групата е създадена през 1934 година. В своята история е участвала на много международни фестивали, на кукерски и маскарадни игри, от които има множество спечелени награди и отличия. Групата е смесена от деца, жени, мъже. Разнообразието от маски правят групата атрактивна и интересна. Най-характерното за тях е, че маските са изработени, както и костюмите, от самите участници. Кукерите носят наименованието бабугери.